Град Перник, квартал Пашов. Айде, да. Леле. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Губа бройката, не мога, много е бърз. Леле. Ти броиш ли, нали ти ми помагаш? Какво правим? Защо не ми помагаш? Ето да броиме на нашия господин приятел Кирил. 91, 94, 97, 104, 107, Чакай сега, чакай малко. 108. Дай аз да държа. Давай! Гледай са, той го вело. Чакай, не викай така, бе, не викай така, безпокойно. Искам записано, как той казва, това беше за пред жена ми, да чуя. Какво? За да знаят хората, Какво бе? че лъжеш. Че съм твой тип, ама това е за пред жената. Ти луда ли си? Добре, добър е. Къдрава ли Виж си? къде му е ръката. Чай, малко са. Къдрава ли си? Не си. С вчера коса ли си? Не си. Тогава не си. Той описва жена му в момента.